който излучваме бред в БНТ 1. Йордан Тодоров изравни 23-та минута, след минута по-рано жената на Рейс кара първия гол и после Марко Ван Гинкел в 30-та извежда Витес напред. Преди да започнем с матча, да ви напомня, че българската национална телевизия, единствената телевизия в България, която ще излъчва, единствената българска телевизия, за да бъда точен, която ще излъчва Олимпийските игри в Лондон, които започват 27 юли. Олимпийският ни сайт също вече функционира. london2012.bnt.bg. Може да влизате и в него, както и в сайта ни sport.bnt.bg, който си активен също и в който можете да намерите лайв стриминг и най-интересните и последни новини. Олимпийските игри ще се излъчват в Лондон 2012.bnt.bg. Не ви занимавам с статистиката. Казах ви общо взето в края на първото полувреме. Знаете също, че Йордан Йовчев днес беше определен за знаменосец на България на Олимпийските игри в Лондон на церемонията в откриването на 27 юли вечерта, когато режисьор Дани Бол ще се опита да ни покаже Англия от своята гледна точка. Сега началото на това полувреме трябва да започне с изпълнение на два наказателни удара от българския национален тим заради техническото нарушение на Премислав Карновски, за да е близко до оригиналното полско произношение. Павлин Иванов, който беше най-добър за България в първото полувреме, и завърши с 13 точки, но възможно сега да отбележи първия наказателен и го прави. Както и втория, 15 точки за Павлин и 2 точки пред нас за България в началото на второто полувреме. Ангел Нацки, Павлин Иванов, Кирил Кирилов като център и крилата Тенчо Тенчев и Димитър Димитров. От другата страна са Жегош Грошовски. Човекът, който се опита Матеуш Понитка да открадне паса. Димитър Димитров опитва да създаде ситуация. Павлин Иванов сега е сам, за съжаление, Тиси Стрелбанов се взима борбата. Браво на Павлин. Борба в нападение за нашия отбор. Нацки също запазва владението. То освен Грошовски, Михалък, Понитка, останалите са с номер 10. Не, последно с номер 12 Томас Гело. И с номер 14 Пьотър Ниедзвецки. Сега Павлин Иванов отново! 15-та точка преди малко за Павлин, сега с тази тройка 18 точки, 44 на 39 за България. Много добро начало. Грошовски заслон поставя Ниедзвецки. Топката идва тук до Пълнитка. Хубаво се спира с един дрибъл, но не успява. Димитър Димитров с четвъртата си борба. Получава сега пас, но топката открадна от поляците. Паса беше спорен през трима души в бяло. Пълнитка. Грошовски. Като ги рогата, сега центъра излиза високо, тръгва надолу Грошовски, тук има още един заслон, а Михалък пресича под коша. И за съжаление Двецки се възползва от високия си, от новото сантиметри, от големия си ръст, 210 см той, и сред нашите играчи вкарва първия кол за поляците във второто полувреме. Позиция търси Тенчев. Блъснат е много неприятно от Двецки и съдиите трябваше да го видят това, да изфират фал. Прибързана стрелба на Павлин Иванов. Ей така, няколко пъти го правим това. Тъмън успяваме да натрупаме някаква преднина. Айде точно да не използвам турска дума. Точно успяваме да натрупаме някакъв малък крехък аванс. След това бързо го губим. Дано да не бъде така началото на второто полувреме. Но ето отново сам човек на тройката Михалък пропуска и пак борба в нападение за Гело. Изцяло печелят борбата поляците. Гело е най-резултат на играта в мача и ето отново на Звецка. Трябва да видите лицето на Любо Минчев в този момент. Какво казва си? Преборват ни. Това е. По-високи са, по-добри позиции ни преборват.
а ние прибързваме непрекъснато. Браво сега на Димитър Димитров, обаче отново не успява да вкара. Иначе хубава стрелба с лявата ръка, добра борба в нападение, мал шанс на края. Грашовски тръгва добре напред. Михалак. Къса стрелба и отново добавка. Този път обаче пак Димитър Димитров се бори. Вижда сам срещу двама, тръгва на проби през по-нитка, но върната топка. Смяна за Полша. Влиза Михалък и влиза с номер 8 Ярослав Жишковски. За България Александър Везенков на място на Тенчо Тенчо. Много трудно ще бъде днес. Много тежък матч. Голямо се мисли, че играят полятата. Сега чудесно се справиха нашите високи играчи. Нацкин, Павлин Иванов и нов грешен пас. Грашовски се изплаши, се възстанови Александър Везенков. Нацкин е срещу Жишковски. На приятна смяна. Класически мис матч. Жишковски остана сам на крилото и поляците отново с две точки напред. 46 на 44. Серия от 5 на 0 за нашите. И след това 7 на 0 за Полша. Нарушение. Понитка. Матеуш Понитка, втори фаул. Павлин Иванов добре е затворен долу от Понитка. Тръгва срещу него. Изна се обаче навън. Нацки, няма много време за атака. Димитър Димитров иска на крилото, но и неговото далечна стрелба е неточна. Аут от Кирил Кирилов, Нецвецки извади топката хитро. Браво на Павлин. Възможно сега за нашата не трябва да я пропиляваме толкова лесно. Ей, какъв е този пас. Краката на Димитър Димитров. Нацка. Хайде, трета тройка. Хайде! Браво! Понитка. Браво на Понитка. Виртуозно изпълнение през двама души. Хубаво се направи тази крачка напред. Стабло. Нищо не можеш да му кажеш. 48 на 47. Голяма битка. Пълнил в зала универсиала. Везенков трябва да внимава, като тръгва така слачът да не му скидат това в нападение. Сбърка и той. Жишковски сам. И прекъсване за мяч. 51 на 47.
трябва да се превърне в този мач. Пред собствена публика, пред хора, които се защитат тук, викат за своя отбор. Момчето с голямо бъдеще има в нашия тим. Алекс Симеонов е един от тях. Никола Димитров, Везенков, Павлин Иванов, Тенчо, който е изключителен талант. Заслужават да се качат в горната дивизия до година да играят там. Браво на Везенков. Отлична борба в нападение на Александър Везенков. Нещо ни сецна далечната стрелба. Павлин Иванов, пак Димитър Димитров, Валдичев, Гело, доста здраво натиска. Имаме само една секунда за нападение. Има решение на Павлин Иванов. Първи фал за Павлин. Смяна за Полша връща се Пшемислав Карновски. Той ще смени Пьотър Недзвецки, който излиза сега с много добри изяви. Грашовски Гело. Грашовски Гело към сега Карновски, обаче браво тук на Димитър. И виждате как Карновски успява да се пребори и отново да се пребори на този път. Късмета е за нас, защото топката от плесницата точно в посоката на Нацки. Павлин Иванов избърза. Голяма битка под коша е Ярослав Жишковски и блъска в гърба Алекс Симеонов. Още една смяна в Полша. Излиза Матео Шпунитка. Михал Соколовски влиза с номер 11. Виждате го близък по на вашата екрани. Нацки. Виктор Димитров, Везенков. Закъснява да направи хендов с Павлин Иванов. Павлин Иванов обаче не закъснява да достави една тройка в коша на поляците. 21 точки за Павлин Иванов. Първия матч игра така, дано и днес в петия, който е най-важният за българския отбор, да го видим отново в същата светлина. Карновски. Гело получава ръка в ръка с суперника. И е изключително нагъл. И казва една на публиката, как ми е вкарал тройка. Жалко, обаче наистина много добър от Гело. Нещо не мога да му кажа. Весен играч. 20 точки за него днес. Лошо, че ние се хващаме на това надстрелване от тройката. А не търсим други решения. Фаул на Нацка. И сега той ще бъде сменен от Планимир Дефинов. Алекс Симеонов връща на Кенебежа.
Гео този път покри късмета. Дафинов натиска много гарда на поляците Ковалчик. И сега обаче нашите не казват още две точки. Нейтър Денитров бележи. И това топка за българския отбор. Това смяна за поляците, връща се на терена Матеуш Понитка, а място на Томаш Гело. Нарушение на Михал Михалък. О, какъв чигър! Оп, носена топка. Носена не беше свирена на Ковалчик. Нашето се стоят по-малко, след като Вазенков падна. Добра борба под коша. Успяха да блокират центъра на Полша и сега фал в нападение на Вазенков. Жалко. Точно това ще сменяме сега от Тенчо Тенчо. И смяна и за България, Димитър Димитров. Отпуска, влиза Георги Боянов. Ковалчик. Високо много горе прави заслон и Кърновски. Сега влиза, търси позиция под коша. Боянов играе пред него. Но този пас няма как да мине. Браво, браво на нашите. Последно нападение в тази част. И тя за сега е равна. 15 на 15. Павлин Иванов иска изолация. Заслон ще му направи тук Георги Боянов. Кърновски го посреща. Павлин Иванов. Невероятна стрелба. Павлин Иванов! Ето за това ставаше дума. Три дни го изчакаме Павлин Иванов да се забуди. 57 на 54 за България. За втора четвърт завърши с партия на българите. Първата с 22 на 21. Сега 57 на 54. Печелим тази част с 18 на 15. Но нищо още не е. Свършено, има още цели 10 минути.